за всички педераси, които казват, че сме фотошоп батки. Е, видиш ли ми ръките, бе? Видиш ли ги, бе? 48 санта съм, бе, мърло! 48 санта ръки имам! Комплексари, да! Кажи курс за гамена. За кой? Гамена. Курс за гамена, Иванов. Големия патологиан. 24 сантиметра. Е, курс за Дани Петканов, курс за теб.